Та, руни на Виего. Значи, PTA е найс до някъде, предполагам, не съм го провал. Защото ти просто ти експозва тарита за повече демидж и е лесно да го прокнеш. Обаче това е много найс, защото супер лесно се стаква. И реално да, супер лесно се стаква. Това може би за early ще е по-добро, обаче това за mid late със сигурност е по-добро конкюрера. Така че по-скоро бих заложил на конкюрера от руните. Със сигурност атак спидът ти е най-доброто, което може да вземеш. Hands down, обаче тенасито също може да е доста добро в някаква ситуация, която ти трябва да не. Куп де гра тук бих заложил и тук от тези играх чип шот, обаче реално не мисля, че чип шот е чак толкова добро, защото нямаш гарантирано си в кита си. Така че по-скоро не бих заложил на чип шот, бих заложил на или Sudden Impact, или едно от тия. Искам да пробвам за тази игра само Sudden Impact, но мисля, че това са доста стандарт руни за доста брузър герои, така иначе. Така. Билда, с който играе този герой е, още го тесна, разбира се, но мисля, че Тринти с Борг изглежда най-добре. Значи тия два айтема просто като ги вземеш си супер пауър спайкнал. Мислих си и за други айтеми, игра Кракен и така нататък, обаче тия айтеми проблема с тях е, че те правят доста куши, докато Тринти ти дава хелт. И освен хелта ти дава и малко хейс, който се усеща между доста найс, защото реално нямаш никъде другаде хейс кита си. И за Q, за R, абсолютно за 20 хейст променя много. А реално хейста е счупен, когато имаш малко. Тъй като колкото малко хейст имаш, толкова повече валю имаш от самия хейст. Но да, видим, enemy отбора са буквално, между другото, даже не се ебавам, full AD, в смисъл full AD буквално. Така, тук таби със сигурност са ни едно от приоритетите. Да. Чудих се, реално Trinity Borg, реално Trinity Borg звучи nice, обаче се чудих дали не е по-добре Борг Тринити. Мислех си първи айтъм Борг. Първи айтъм Борг, проблема е, че си малко по-сквиши като цяло. И мисля, че за един айтъм даже може и да е по-силен и това, ако трябва да съм честен. Тринитито може и да е по-силен за един айтъм. Трябва да ги сравня, като цена имат 133 голд разлика. Не съм сигурен. Вие го сплаш арта му, иначе е брутален, между другото. Наистина е брутален. Иначе средния пакта не е труден за прохване. Имаш как се даш. Така и камуфлаж. Добре, Red Smite задължително, това е просто no comment. Но да, значи това, което си мислех аз, вижте така, още нямам никакви рекомендации на тази игра. Тринти, да, Тринти ще играя тази игра със сигурност, защото ми харесва най-много това, което съм видял, но другите опции са това, които аз не ги рекомендам, защото то реално идеята на крита е, че окей, крита ти енхансва кюира, което между другото не е чак толкова важно, колко смеш, защото в крайна дня най-важното ти е да хитваш аутоатаките и така нататък. А не да критваш. Другото, което е, че крита дори сам по себе си крита няма да има абсолютно никакво варио за герой, защото ти няма как да вземеш много крита и ти ме стакнеш. Първо, че са много скъпи, няма смисъл. Второ, че са дори по-слаби. Реално, ако имаш, да речем, втори, трети айтем едно от тия двете, или имаш вместо него стерък, стерък ще е 100 пъти по-полезно, дори като демидж ще е много по-силно във файтовете. Така че да, Борг и това ще са ми двата айтема. Въпросът е с кой айтем да започнем. Мисля си да започна с Борг тази игра, между другото. Значи, 30, имаш Attack Speed, значи тук нямаш Haste, това имаш реално Life Steal вместо другите статусове и Duelist, пасивката, която е за Bonus Damage. Тук също имаш Bonus Damage. Може би това, честно казвам, за High Elo и за Competitive ще е better, но това, ако искаш да сноуболниш, ще е по-добро. Мисля, ако сноуболваш, може да вземеш това, ако не, това е по-стандард, ако трябва да вземеш това. Чисто и просто по-бърз Jungle Clear ще имаш този item, по-бързи едно в едното, изобщо всичко като цяло ще е по-бързо, заради самия пасив на Блейда. Но Тринти то overall те прави по-файтър, докато това се те прави малко по-асасин, ако трябва да съм честен. По-за бързашка битка. Взимам ме втора магия за атак спида. Реално не е много добре да си използваш ето така, мисля, че защото в момента мога да им дам инфо, че съм тука. По-скоро трябва да внимаваш като използваш ето, да го използваш просто малкото е, да не го клапсаш в стена. Защото няма смисъл, даваш инфо. Йо, това е лошо. Няма да. Това е така, не, в принцип не е оферта съвършена, но откакто ги бъснах, тя аз не ги оставам, така че да. Но ето тук виждате интеракшна с крит, както как тази игра няма игра, така че няма значение. Реално крита просто е твърде слаб, то това е проблема, защото какъв е смисъла да играя крит, като legit абсолютно всеки айтъм, независимо дали
Борг или Тринти ще взема. Аз съм много по-силен за едно в едно. Това са айтеми, ето вижте, дори Riot са написали за дуелинг. Именно това са айтеми за дуелист. С тия айтеми, като ги взема, няма какво да се обърка. Докато ако взема нещо друго, шанс да се обърка нещо е отвратително голям. Я да видим тук, може да пробваме нещо. Фелнахме комото, обаче му взехме ето. Ако може да му бърнем флаша, ще е найс. Имат Ясо от джунгъл, Pongers. С това комбо не съм сигурен дали изобщо работи, но мисля, че работи и аз просто го фелнах така. Да, тук сме някакви ясулци само на събрани, брадъра. Той умре, доста зле за мене, трябва да бягам реално. Добре, нека да бъде трудна играта, търли хареса ми. Аз искам да е така. Ужасен съм, happens, Блецов. Focus on next play. Чая да мютна обаче. Да мога да се фокусирам геймплей, искам да е трайхард, защото той герой лежит, мисля да го мейвам, толкова ми хареса. Малко му е бавно ритъм, но затова после колко е силен е нормално. Тук вече така иначе знаят къде съм, така че мога да се използвам мето. Това не ударя. Садля. Мисля, че хитне. W-то работи последния начин. Ето работи последния начин. Атак спида го получавате винаги когато сте в мъглата, но мувмънт спида и камуфажа само когато сте извън комбат. Ще пробвам Борг първия айтъм. Реално атак спид вайс как е, това е по-малко атак спид Борга. Тринти звучи доста солидно, не мисля, че има смисъл да се пробвам нещо друго както казах, но тази игра ще пробвам Борг. Или ако съм behind, може и да не го пробвам, дори ще видим. Тук е фелнах миста. Реално мисля, винаги трябва да го имаш на кемпа, това е като Nocturne Q горе-долу. Винаги е хубаво да ти е на кемпа, за да можеш да го utilizнеш максимално много демиджа. В случая на Nocturne дава AD, това дава атак спид, но атак спидът също е демидж, така че. Добре. Как ганкваме с Viego? W в E по принцип стандарт комбото, от който видях. Q. Това е стън за 1,25. Това е Max Duration стън. Между другото, много е лесно да вземеш Max Duration стън на този герой. Това няма как там, за съжаление, да му клейм на душичката. Ама то и в момента е юзъс реално да го правя така, че... Добре, тук ще реколна, както казах, ако съм хетчите игра за това, започвам играта сравнително добре, така че мога да спозволя. Аз, както казах, искам дори да го тесам. Мисля, че това ще енхансне доста early game-а като цяло за героя. Ето тук се чуих, о, фак, мисля го. Ето така на стената и като тиеш към тоя кемп, реално вървиш е така, хоп. Идваш тук и си доста по-бързо спестяваш доста време. Само че случая го фелнах и не успях. Но обзето е добра идея това, да, това е сигурно доста добро. Защото ти докато стиниш тук, горе-долу ще имаш магията за идея. Може да започне да чарджаш тук. Хващаш, цак. Покваш ги на двете. Кю направо да го свалиш. Окей. Тази няма вижен тук. Но ки няма най-добрия кетчъп. Може би не трябва W-то да отварям така на него случай. Тук ми спрямен. Това ти е реална магията, която трябва целиш, за да имаш kill potential. Иначе просто героят става един ауто-атакър. Трябва доста да имаш да отселиш тази магия, я. Мога да флипна за ганка. В принцип инвейда беше по-добрия плей тук, обаче сигурно са. Това е найс, ще го клеим на този. Мога да не мисля за топ, няма как да стане обаче. Да просто фоксваме на макс хитва, не няма сел да клеймам душата на ясно, защото само ще издам забавя. Също като... Не, ако бях дашъл по миньонки, ще да стане найс, нямаш да ме забави. Но все пак е просто pointless. Добре, сега като вземе този айтън, ще видим как ще е спайкър. Ще пробвам да ръшна дракон, за да видим как ще е демиджа точно.
Мога да потърся тук някакви кемпове. Това се спамва скоро, обаче не е достатъчно скоро. Както виждате, винаги двете атаки от пасивката на Кито ги използваме. Legit губя на меле просто на атаки. О, това беше доста клин, not gonna lie. Това беше доста клин. Това може си го ползваш, ето каза инста даш, че най-се. Реално къвърваш горе до дистанцията, която е от тук до тук трябва къвърнат. Да, може да си инста ползваш. Минус 70 ми пише, но не виждам минус 70 какво мана ли трябва да е минус 70 или? Я. Да, минус 70 мана ми пише, което е малко странно, защото няма мана. Явно Riot не са го написали точно как трябва кода на тази магика. Имаме. Просто мога гледам директно да лутна, няма сода. Та, не мисля, че ще хвана обаче Садли. Има и моби, след сега като и се цъкна джижа. Ще аз тя също сбяга към наша. О, what? Точно това атаката на Наната. Добре, вече имаме както борт, така и така. Всяка Наната атака, която правя, биеш 16% от current health-а, я? Да, сигурно се доста. Да, тук просто ще умра Садли. О! Имам Conqueror, имам и Lifesteal. Найс. Това е най-с, няма с никой идея какво правят магиите на реал. Това е добър момент да ги тесам. Това и това ще шопна. Но да, обзето Борг за сега се прави уникално добре. Много е силно. Комбото точно не съм много сигурен на героя как са. Пише, на тази магия в Wikipedia пише, че може да използваш докато дашваш, ама само че не разбрах какво трябва да означава това. Иначе да, когато дашваш с чарджваш W-то, може да се цъкнеш ето, може би това са имали преди, не съм сигурен точно какво пише. Но това е nice, това е good to know с това комбо, когато ганкваш прямо. Ако го направиш обратната A, тогава W не работи така. В момента съм много силен на нофа на Борг, Карет, Смайт. Той лежит героят е създаден да бъде дуелист. Малко ще е слаб за early teamfight, особено ако билдваш това. Просто го инсталтвам, за да го слона. Той няма какво направи. Лута не е каун, че трябва да се използва като екзекюшн, като на пайко лута реално. Аз реално лута гледам да го използвам най-вече за словането. Защото героя единственото нещо, което му липсва е кетчъп или някакво много консистент мобилити. Героят няма много консистент мобилити. Имаш EW, което може да го мислиш супер лесно. И Q-то, което не се уверява. Нямаш слово в кита. Това е един от проблемите на героя. Аз затова си мислих Stridebreaker, by the way, за този герой ден. Stridebreaker, между другото, не звучи толкова да знае. Трябва да съм честен. Даже още мога да го тествам, не е късно. Мисля, Trinity със сигурно ще е най-доброто, обаче това също е опция. Защото дава всичко, което ти трябва реално. Не е нещо много out of the book. Така че мога да те съм тази игра Stridebreaker, макар че не го планирах първоначално. Е, това е едно комбо, by the way. Доста найс. Nice. Това е като на VQ, реално. By the way, иска да пробвам нещо. Това само на auto атака ли? His attack against, да. Иска да видя дали на Q работи, но не е само на атака. О, мисля, че го съднах, ако не греша. Не мисля, че има демиджа да ме убият мене, бай да е.
О, факт, забравихме жълто, че кулите могат да ти удрят докато си в това. Докато взимаш чужо тяло, кулите могат да си удрят през пока. Да, забравих го това нещо. Но да, ще играя за страница тази игра, anyways. Но това е между другото има някаква лъг, защото да, и movement speed. Също така има и пасивка, която когато набиеш физикал дейнеч, ще дава 30 movement speed за 2 секунди. Тоест, може го прокваш на кюния камъч, ще трябва да атакваш за разлика от Trinity Force, който само когато ато атакнеш. Обаче работа с Trinity Force е, че е по-добър дуелист айтъм. То, чето и просто героят му взимаш ти айтъм, защото е дуелист. Не защото пръвно ти дава нещо друго, което е, че Current Mythic Passive, това Current Mythic Passive, Mythic Passive на този айтъм ти дава Attack Speed, което е доста nice. Това е дава Movement Speed, което също е nice, но реално герой си има доста файн Base Movement Speed, така че, не знам. Трябва да се тества с времето, че излядат някакви билда и хората почнат да играят, това нямам никъде как удари там, но окей. Ето като ти изписва дали си в мъглата или не, защото в момента съм в мъглата, въпреки че не изглежда, че много съм, дори и още съм в мъглата. Добре, вече не съм. Нере, не трябва животно за мое да стъмне. Окей, тук се бием. О, фак, what? А, да, всъщност като лутна ме изкарва вече, така че да викам... Never mind. Забравих, че ще ме изкарва. Това беше, уверт. Много ме кефи лок анимация на героя меча, доста са постарали май да го направят. Може, ето като учиниш, мога му направиш това. Това е доста най-че че герой има стъм в кита си. Той именно това го прави... Оу, тук губим доста хард, бай да е. Така фършур. Не, аз го изиграх изле. Мисля, че умра и затова продължи да се бия, мой да избягам между другото. Те ме оставиха и трънаха да гонят насам. Но аз не разбрах, мисля, че взех някакво тяло, май реално не взех. Просто ми заради лута в кулдаун. Лута ми просто заради, е тук, аз мислих, че съм взел някой, че ме заради лута. Обаче викам, вие го ли взех, защото магиите не ми се промениха. Малко е объркващо, от начало като играеш между лута е объркващо. Но не лай, но обжето после се свиква. Имаш някакви апа рейшиота, имаш на тази магийка апа рейшио и на тази магийка имаш апа рейшио за movement speed. И на тази имаш за това, за демиджа, но обзето са нерелевантни, а пари, защото не е нещо, което може да използваш. Герой си напълно предназначен да се играе това. Също така, Sudden Impact се представя доста добре, не знам дали виждате. Очаквано. Magic Penetration, не знам дали има за какво го използваш, имаш реално Magic Damage тук, но... Да, не го вземаш такъв intention anyway, и имаш тук Magic Damage от този item също така, че... Има да едно-две места, където може да го използваш. Работи реал. Ух! Това форшур не е балансирано. Трябва само да запомниш да не вземаш всички под кула, защото танкваш кулата. Да, обжето не играя тази игра да рефлекса, но да ви покажа как работи герой. Най-вече да покажа и на CS, че скажа, аз още не съм сигурен, много ми хареса герой и между другото ще го пикна някакви игре така на ранкет. Хората още като не знаят напълно как функционира. Ще изненадващо. Левел 2 ганкове му я правиш между другото, дори това си мислех от деня. Знаеш, това е отиваш на левел 2 сета на магийка и така, само правиш е така на мида. Хоп, мой го предикнеш, сваш, всичкото много е трудно да избягаш. Айката стане 1,25 е доста дълъг. Между другото, една секунда, той е общо 3 секунди чаржа. Изискват само една секунда за макс дюрейшн, което е доста nice, for sure. Ето тук стъмвам, продължавам да хитвам. Гледаш много да не взимаш душички, ако трябва да съм честен.
И най-вече трябва като гледаш да вземеш чуждо тяло и да си набиеш възможно най-бързо магиите. Това е много важно. Това е реално цялата концепция на героя. Когато вземеш чуждо тяло... Е така може ги отваряш на ута. Ако тук в случая бях слонал директно ваншотън. Така че тази магика може да се използвате за енгейдж, тъй като герои няма чак толкова insane engage. Но виждате какъв е демиджа просто. Това е невъзможно с Red Smite, когато вземете отвратително. Да, но като цяло като вземете героите, основното нещо, което трябва да правите е да гледате с памете веднага магиките, всичко да цъкнете и да утнете. Това е за файт. Иначе извън файта, примерно направите някакъв пик някъде нещо, може да ги използваш бавно и координирано магиките и накрая да утнеш. Но обзето да, утът винаги е фри, така че няма смисъл да не го използвате. Но да, цяло това беше играта за този герой. Мисля, че ми хареса, но между другото изглежда силен, обаче не чак толкова силен. Тия игри, разбира се, са горе-долу забудат. Горе-долу Master и Type of Champ е това. Не точно, разбира се, но идеята е, че пермалто атаква просто и айтеми, служите какво са билдват, всичко за аутоатак и за дуелиране. Проблемът на този герой е, че трудно стига до еними отбора. За компетив, прямо много лесно да го фокуснете и да го убиете. Има си някакви даунсайдове, разбира се, герой, но с някакъв танк композишн, прямо нещо, ще е доста инсейн. Така че може да е силен, но не предиктвам да има инсейн на минрето и дори според мен герой за Солкю ще се справя доста зле. Така че да, това е причина за герой. Ще го видим скоро. Надявам се, ако не го перманам в ранкът. Да.